Сега ще разкажа малко истина. Бил си апаша, сега ще наплаша. Айде бе. Пази се, идват страшните тарикати и раздават те безплатните токати. По-добре не чакай, а се махай, или щеш не щеш го лапай. Едно съвече ще ти дам, не се прибирай сам, що че има бам-бам и ще те изям. Сложил си качулка и си пак на драм, и съм мислиш за голям, а си педал на срам, нямаш му за грам, мръсен наркоман. Лапай бе! Гнида. Айде, айде! Маняк, идваш ми на вид, скачаш ми на бой, защото се правиш за набит. Ти за мен си просто ми отиваш и разбит. Рибо, идваш ми кастръв, не ми се прей на сер, защото ще плюеш кръв. Кой ще удари пръв, кой ще е сразен. Нямаш много ген, ама имаш много тем. Идваш ми на дран, мръсен наркоман, нозърта напълнил и се мисли за голям. Бам-бам! Чепим с коли. Въркаш си в джоба и петака си напипваш. Гледаш ни с чоло и от страх се насираш. И изобщо не разбираш, че проблеми ще си имаш. Опитваш се да бягаш, но усещаш как умираш. Два бързи прави и те свалям на земята. Паля си качака и те ритам по главата, защото идвам от махлата. Затова са ме бати тариката, а ти си е бати и простака, честно. Ясно ли ви е, котенца? Буклуци. Оу. Въздуха поемам, бия ти токата, след секунди ще лежиш долу на земята. Носиш адидас, но идваш някак нов. Два бързи прави и да пращам пирогов. Пушиш парламент, ама си мишот. Гнидо мръсаш пръст на главата с ток. Усещам, че вървиш по лошия път, но куплета ми завършва с мощния перкът. Оу!